Уважаеми зрители, здравейте! През изминалите седмици посветихме няколко епизода на предаването на музиката и Странджа планина. Но е време отново фокуса на предаването на Весни да бъде политиката днес. Мой гост е госпожа Емина Ильяс, секретар на Общинската избирателна комисия, с която ще разговаряме за изборния процес на 29 октомври, всъщност тази неделя. Ще разговаряме също и за правата и задълженията на секционните избирателни комисии и техните членове, както и кои други лица имат право да бъдат там. Здравейте, госпожо Ильяс. Здравейте. Нека разкажем за избирателната комисия. Първо общо и вече ще поговорим и за членовете на секционните комисии и прочие. Така. Както е известно, в основата на демократичния процес стоят изборите. Изборите се организират предимно от избирателните комисии, като избирателните комисии са Централната избирателна комисия, общинските избирателни комисии в случая, когато става въпрос за местни избори и секционните избирателни комисии. Най-голяма роля за правилното протичане и законосъобразното протичане на изборите, най-голяма роля и задача се пада на секционни избирателните комисии. Като една секционна избирателна комисия, конкретно, примерно за Бургас, се състои от 9 члена или от 7 члена комисия, в зависимост от броя на гласоподаватели в съответната избирателна секция. Една секционна избирателна секция се състои от председател, зам-председател, секретар и членове. Като тези лица са представители на парламентално представителните партии в правителството. Други лица всъщност могат също да бъдат? Лицата, които имат право да присъстват в изборното помещение, това са застъпниците, упълномощените представители, наблюдателите, кандидатите, както и лицата от медиите. Какви са правата на и задълженията всъщност на един застъпник, примерно? Застъпника. Функциите по-скоро. Функциите. Това е лице, което се регистрира по предложение на съответната партия, коалиция или инициативен комитет, която се е регистрирала за участие в изборите, представя предложение за регистриране на застъпник в Общинската избирателна комисия, като след взето решение от страна на Общинска избирателна комисия, лицето се публикува в специален регистър на застъпниците, воден в интернет страницата на нашата Общинска избирателна комисия. Основната функция на това лице е да съблюдава интересите на тази партия или коалиция, която го е предложила. А упълномощените лица? Представители всъщност, извинете. Упълномощените представители. Те имат почти идентичната функция, като при застъпниците. Те пак въз основа на предложение от страна на регистриралия се кандидат за участие в изборите, прави се предложение и се публикува съответното лице в нашия регистър. Пак по същия начин съблюдават се интересите на партията или коалицията, която го е предложила. Да, разкажете ни всъщност как се случва организацията на една секционна комисия в изборния ден. Как започва? Тяхната, както казах в началото, те имат доста така работа.
по отношение на изборния процес. Тяхната работа започва още преди изборния ден в събота, когато се получават материалите, изборните книжа от общината, подрежда се помещението. Вече в самия изборен ден, в случая в неделя, те трябва да бъдат 15 минути преди откриването на изборния ден. В 7 часа се открива изборния ден. По принцип, те си разпределят функциите, кой член, каква функция ще извършва в изборния ден, за да може да се протича по-ефективно и по-бързо обработването на гласуването. Притеснява ли ги това, че има и машинно, и хартиено? Минаха няколко избора, но все пак за хора, които всъщност сега за първи път са в тези комисии, може би ще бъде предизвикателство. По мое мнение, вече този страх липсва, защото наистина от поредните избори, които бяха проведени до сега, хората наистина свикнаха с машините за гласуване. Просто мисля, че не е проблем вече за тях. Имате желаещи да бъдат в комисиите? Много, особено на тези избори, наистина много желаещи, предвид възнаграждението, по-високото възнаграждение, което ще получат. Това наистина много ги мотивира. И също така искам да добавя, че от обученията, които провеждаме, наистина наплива е много голям, има много присъстващи по време на обученията. След като всъщност са преминали успешно всъщност обученията, очаквате и по-лек изборен ден относно отчитането на резултатите? Да, поне се надяваме, защото колкото по-лесно обработим протоколите, толкова по-добре е за нас и за самите членове на секционните избирателни комисии, за да могат по-рано да се върнат у домовете си. Всъщност сега отново ще има видеонаблюдение всяка. Това притеснява ли ги? Не ги притеснява. На предходните избори тогава за първи път имахме видеонаблюдение. Нямаше някакви притеснения или имаше известни технически затруднения с самото стартиране на видеозаснемането, но вече в процес на изборния ден това се преодоля. И вече сте готови за тези неща, които преди са ви се случили. Добре, когато един човек отиде да гласува, разкажете ни какво следва. Влизайки, трябва да се подготви документа за самоличност. Съответното лице, т.е. съответният гласоподавател първо проверява в коя секция има право да гласува. Като влезе в своята секция, той подава личната си карта на член от избирателната комисия. Проверява се дали лицето е в избирателния списък. След когато се установи, че той е в избирателния списък, когато е секция с машинно гласуване, му се подава карта за гласуване с машината. Той изрично, извинявам се, че ви прекъсвам, той изрично трябва да каже дали желая хартия или машинно гласуване. По принцип, там където е с машина, хубаво е да се... Вече съгласно волята на избирателя, разбира се, но повечето предпочитат да се гласува с машина. Като тук е известни различия от предходните избори с гласуване на машина няма. Само трябва да се внимава с началното меню, защото направен един съответния избор е много по-трудно да се върне. Всъщност началото, ние след малко ще пуснем едно примерно видео заснето с вас относно как се гласува машинно, но нека да уточним за всички хора, които ще гласуват, и знаем, че когато отидем на урната и на машината, така времето ни притиска. Всъщност да отбележим, че за да гласувате и за да сложите начало, освен картата и включвайки машината, трябва да се отбележи дали желаете да гласувате за кмет, дали за общински съветници, и да сложите отметка. Да се
да се обозначи съответния избор. Ако, примерно, решите да гласувате за кмет и после за общински съветници, няма как да се върнете. Тук просто... Защото най-вероятно предполагам, че защото, ще да, има. Ще има и такива гласоподаватели. Да. Тук според мен трябва да имаме изрично решение на ЦИК, но към момента, по мое мнение, човека може да се върне и да каже, че иска да гласува за този избор, който не е направил. Но трябва да се направи съответното отбелязване в избирателния списък. За да може да се гласува за кмет, да, за общински съветници и евентуално още, зависимост от общината, за кмет, кмет на местник, кмет на село всъщност. Да. Да. Добре, ами аз предлагам, след като говорим за машинното гласуване, да видим и видеоматериала, който колегите са подготвили за нашите зрители. От секционната избирателна комисия съобщават, че няма нови правила в гласуването с машини и на тези избори. Отново гласуваме с познатите от последните три избора машини. Те са с два вида софтуер, като единият вид са програмирани за избори само за кмет на община и общински съветници, а другия вид за трите вида избор, като при тях е добавен и вотът за кмет на кметство. Най-много машини са настроени за гласуване на три вида избори – за общински съветници, за кмет на община и за кмет на кметство. Това е най-масовия случай на гласуване с тях. Нещо различно на местните избори този път нямаме. Така, това е картата, която може съответния избирател да гласува. Поставя се картата, като чипът трябва да бъде отгоре. На екрана се визуализира меню, като са посочени трите вида избор. Избора за общински съветници, избора за кмет на община, избори за кметно кметство. Като тук можем да направим от съответното меню нашия избор. Примерно, избираме избор за общински съветници, избор за кмет на община. След това потвърждаваме, при което се появява екрана, на който сме направили съответния избор. Ако всичко е наред, т.е. не сме пропуснали нещо, потвърждаваме. Ако решим, че сме пропуснали нещо, връщаме се назад. Тук правим съответния избор за кмет на кметство. Натискаме бутона потвърждавам. Ако всичко е наред, след това пак натискаме бутона потвърждавам. На екрана, както виждате, се визуализира меню с избор на общински съветници. Избираме съответната партия, като веднага от дясната страна се явяват преференциите. Правим избора за преференциите. Така, премиваваме към следващия избор. Това е избор за кмет на община. Така, натискаме. Преминаваме пак. Тук, както виждате, се появява менюто за избор за кмет на кметство. Правим избора си. Натискаме бутона преглед. Гледаме, че сме направили и трите вида избор. Така, имаме опция да променим избора си, като то веднага ни връща на първото меню за общински съветници. Така, за кмет на община и последния избор за кмет на кметство. Така, натискаме бутона гласуване и се разпечатва бюлетината. Това са трите бюлетини за съответните три избора, които сме направили. Те горе-долу като по размер съответстват. Няма, съвсем малко е различието по дължина на бюлетините. И с това приключваме нашия избор. Всяка от кабините има поставени специални пластмасови пана, закриващи екрана и осигуряващи тайната на вота. И пред изборното помещение и зад паравана има поставени кандидатски листи. Нещо ново с специализираната машина за гласуване няма, просто са визуализирани трите вида избора. В секция, където няма избор за кмет на кметство, ще се появят само две опции – за кмет на община и за общински съветници.
Като с хартиени бюлетини ще се гласува в 19 от секциите. В малките секции под 300 души ще има само хартиени бюлетини. Изборният ден ще завърши в 20 часа. И така, отново надявам се нашите зрители малко да са разяснили всъщност какво трябва да правят в изборния ден, всъщност на 29 октомври, който е тази неделя. Разкажете ни всъщност, когато вече приключим с гласуването, особено машинното гласуване, излизат бележка относно направения от нас вод, какво трябва да направи избирателя? Избирателя по никакъв начин не трябва да покаже, т.е. нагледно в съответната избирателна секция, какъв вод е упражнил, защото по този начин се нарушава тайната на вода, а това е, нали знаете, че води до недействителност на бюлетината. Хубаво е смисъл да се сгъне добре и да се пусне в урната. И след това му се връща личната карта и по този начин законосъобразно се упражнил правото на глас. Всъщност, може би предварително след машината трябва да си прегънем. Да, да, непосредствено. За да можем да запазим своето право. Да, както право е забранено, примерно, снимането и на вода си. Просто това е категорично забранено. Изключително да, важно. Да, и води до недействителност на бюлетината. Имали ли сте такива сигнали през изборните? Да, разбира се. Много често. Много често. Имаме всякакви случаи. Просто на сигнали, на жалби. Интересно, нещо интересно. По принцип, точно в такива случаи обаждат ни се от съответната секция, че лицето е снимал своя вод. Но, за съжаление, в такива случаи той вече пуска вода си и не могат да го установят и той излиза. Но в този случай тук наистина е важна ролята на секционните избирателни комисии веднага да обявят, че тази бюлетина, разписка е невалидна. Разкажете ни, защото ролята на избирателната комисия в изборния ден е от ключово значение. Сега повече млади хора ли са в избирателните комисии? Ами, има ли повече интерес? Има наистина повече интерес. Има и млади, има и хора и на средна възраст. Но наистина интересът е по-голям в сравнение с предишните избори, заради заплащането. Освен това, но все пак изборите са за всички нас. Нашето бъдещето на града ни, на населеното място, всъщност, където живеем. Всъщност, изборния ден започва в 7 сутринта. 7 часа, приключва в 8, но ако има чакащи пред избирателното помещение, може да се удължи смисъл, докато те си упражнят правото на вод. След приключването започва наистина съществената, бих казала, съществената част от изборния процес, обработката на бюлетините, след това нанасянето в протокола. Колко е важно протокола да бъде правилно? Много е важно, наистина. Искам само да отбележа, че лицата, които споменах в началото, те застъпниците, упълномощените представители, те имат право да присъстват, но не и да участват в преброяването на бюлетините. Всъщност, когато приключи в 8 вечерта, те нямат право да останат в помещението при отварянето на урните. Не, те имат право, но просто трябва да са настрани от членовете на секционната избирателна комисия. Те само могат да наблюдават, просто не могат да участват в... т.е. да изземват техните функции. Да, надявам се. А случвало ли се? Ами, да, по принцип, така, има лица, застъпници, имало е такива лица, които са звъняли, т.е. искат да обявят дадена бюлетина за недействителна, но това е в правомощията на секционната избирателна комисия, не на застъпниците или на другите упълномощени представители.
Сега относно изборния момент в машинното и при хартията, очаквате ли да има така доста сгрешени, макар че ние говорим, че сега по-бавно, но очаквате ли все пак или хората вече успяха да... Аз се надявам да няма много сгрешени и невалидни бюлетини, но за съжаление това като възможност, като хипотеза винаги си стои. Има ли специфика, защото сега говорим за, и за кмет, за общински съветници, за кмет на село? Специфика по отношение на бюлетините за обявяване на коя бюлетина е недействителна или не, няма. Това са пак същите, които са обозначени, посочени в изборния кодекс. Да, добре. Разкажете ни още малко, всъщност членове на избирателни комисии очакват ги след изборния ден да занесат информацията в Бойчо Брънзов, където ще бъдете. Очаквате ли голям наплив или в началото да бъдат първи, да има повече в началото? Вече имаме много добра организация, направена много добра организация за приемане и за проверка на протоколите. Мисля, че няма да има толкова много чакащи и затова не мисля, че ще има някакво напрежение и така нататък, но в един момент вече при струпването на повечето секции наистина става по-напрегнато, но колегите в Общинската избирателна комисия вече имат опит и мисля, че ще се справим много по-бързо. Всъщност е първата, мисля, че в България, която държи първенството за обработени бюлетини и изборния вод. Добре, всъщност какво се случва в изборния ден, ако дойде избирател, който всъщност с временен настоящ адрес, нека да обърнем внимание и на тези лица, които всъщност имат постоянен адрес, но искат да гласуват в... са вече направили съответната регистрация, но ги няма в списъците. Сега, първо, когато съответният гласоподавател подаде личната си карта на член от избирателната комисия, той проверява в списъка. Ако съответното лице липсва в избирателния списък, той проверява в забранения списък. Там има специални обозначени абревиатури. Поглежда, ако е в този заличен списък, му се обяснява каква е причината да е в заличения списък. Тук е много важно дали лицето иска да гласува по настоящ адрес. Ако неговия настоящ адрес е направено преди повече от 6 месеца и е подал заявление за гласуване по настоящ адрес, няма пречка да гласува и съответно ако фигурира в избирателния списък, няма пречка да гласува. За студентите? За студентите, те не са както при парламентарните избори, защото тук се водим от принципа на уседналост. Трябва да имат регистрация. Ако нямат регистрация, няма как. Чудесно. Добре, какво очаквате? Имате ли така относно избирателната активност на Бургазли и на областта? Каква избирателна активност очаквате? Дано да е висока избирателната активност, защото местните избори наистина са важни за съответната община, защото по този начин ние представяме местната власт. Всъщност, хората, които се притесняват все още да гласуват машинно, могат ли някъде да видят как се гласува, да им бъде показано? Могат да дойдат в Общинската избирателна комисия. Винаги има дежурни колеги. Там имаме две машини, с които... Всъщност, тя се намира в областна управа. В сградата на областна управа. По принцип, бяха предоставени от
бяха предоставени 10 машини за общо 13. Редуват се някои общини с машините. Те са разпределени по общините. Както по време на обученията, демонстрационно. Използваме и демонстрационна машина. Само в Бургас. В момента са две. Да, две другите са в... Те са разпределени по другите общини. А къде могат да видят избирателите от другите общини, също тези демонстрационни машини, къде се намират? Предполагам, трябва да направят запитване в съответните общински избирателни комисии. Те ще им окажат съдействие и ще им дадат информация. Но за Бургаската избирателна комисия, за местните избори в Бургас, две са машините и те са в сградата на областна управа. Добре, значи който има желание все пак да отиде да се запознае с този специфичен, който казахме в началото, първата страница на, за изборите, може да го види нагледно преди 29 октомври всъщност. Разкажете ми за секционните, аз пак се връщам, защото е много важно, за секционната избирателна комисия, председателя на секционната избирателна комисия, колко е важен и каква функция всъщност, най-важната функция и кой сега членовете, председателя, заместник-председателя, кой отива, за да даде резултатите? Разкажете ни този момент. Не само ролята на председателя е важна, би казала на всички членове, но като цяло председателя така олицетворява по-голямата отговорност. Примерно бих казала за придружителите. Много, ако някой иска да успори или... Т.е. самия председател преценява дали един гласоподавател може да гласува с придружител, т.е. той преценява. Какво придружител за хора, които са в неравностойно положение? Това са лица с увредено зрение или имат трудности в придвижването. Могат да гласуват с придружител. Като едно лице има право да бъде придружител максимум само на двама души. Трябва ли писмено да бъде или? Не, председателя сам преценява дали да допусне съответния гласовател да бъде придружен с придружител. Да. Други моменти, които са в ролята на председателя? Трябва да има наистина много голям опит, да чете смисъл и да прилага методическите указания и за безпогрешното попълване на протокола. Наистина задължително председателя с зампредседатели и секретаря трябва да дойдат в зала Бойчо Брънцов за предаването на протоколите. Всички други, след като приключат изброяването на бюлетините. Да. Застъпниците, упълномощените представители имат право да получат от попълнения протокол, след като приключат. Това не е пречка, т.е. копие. Копие. Не е проблем. Те са в правото си да поискат копие от протокола. За да в съответствие на съответната партия. Да. Или коалиция, за да бъде предоставено. Да. Добре, а срещали ли сте казуси в изборите, които има за определене на гласове? В смисъл, дали една бюлетина е недействителна между членовете на разбирателството? Дали е стигало до вас казус, който не може да бъде разрешен? Обикновено те сами взимат решение коя бюлетина е недействителна или невалидна. Но имало и случаи, когато са звъняли и винаги сме им оказвали съдействие, но обикновено те са в тяхното правомощие да преценят. Разкажете ни за видеонаблюдението.
Видеонаблюдението не бих казала, че е някаква стресираща част от изборния процес. Предишния път много добре се справиха, нямаше някакви проблеми с видеонаблюдението. Всъщност се качват на платформата. Разкажете ни всъщност. Знаем, че имаше и с интернет проблеми и впрочем. Да. Заедно с изборните книжа получава се и това устройство за видеозаснемане и вече в изборния ден се сключва видеозаписващото устройство. И ние сме наблюдавали просто от любопитство. Добре се справят, макар че някои не успяват да включат. Има различни случаи. Да, предишни избори сме били свидетели на комични, така да се нарече, ситуации, но сега не очаквате такива. Мисля, че ще има и такива случаи. Всичко е допустимо, защото все пак това е техника, има лица, които не могат да се справят. Аз в този случай просто предлагам на избирателната комисия да ги по-младите, които са така по-разбиращи с дигиталните устройства, на тях да им възложат тази функция, включването и записването. Вече хората повече към машинното гласуване ли се ориентират? Относно, кое предпочита? Така, доби ли популярност машинното гласуване? Да, наистина доби популярност. Хората, и така според нашите наблюдения, изявяват желание да гласуват с машина. Значи вече хартията, но може би в населените места с население, които са по-възрастни. Вече не ги плаши, но вече, това е вече въпрос на избор. Въпрос на избор на съответния гласоподавател. Да. И така, 29 октомври ни очакват едни от най-важните избори за местната власт. За Бургас, да. Разкажете ни още нещо за състава. Какво не сме казали още? Просто аз пак да повторя, ядрото на изборния процес са секционните избирателни комисии. Аз мисля, че ще се справят много добре, предвид и обученията, които правим, и присъствието, което се осигурява от тяхна страна. Общинската администрация така ще им окаже съдействие, било и от наша страна. И мисля, че много добре ще се справят. И предвид и тяхното желание да участват, мисля, че ще имаме нормално проведени избори и дано с висока активност. Сега, след като обученията са преминали доста успешно, доколкото разбирам, продължават ли да... Да, продължават, продължават. Още до кога ще бъдат обученията? Днеска и мисля, че утре имаме. Приключват, за да се подготвят за изборния ден. Просто не съм точно сигурна за графика, но днеска със сигурност имаме едно обучение. Чудесно. Колко е важно ние като хора първо да гласуваме и да отидем до избирателните секции? Както знаете, гласуването е залегнало първо в Конституцията ни и за мен, а и мисля и за много хора, трябва да упражнят правото си на глас, защото по този начин участваме в едно демократично общество и показваме волята си. Чудесно казано. Добре, застъпниците, наблюдателите и упълномощените лица започват също като комисията от 7 сутринта. Имат ли... Как преминават техния ден и какви са техните? Понеже тяхната регистрация
се извършва до 17 часа в събота. Партиите, коалициите, инициативните комитети могат да правят своите предложения, регистрация за застъпници, упълномощени представители до събота до 5 часа. Някои, които са получили удостоверение по-рано, защото един застъпник се легитимира с удостоверение, издадено от Общинска избирателна комисия, той може да присъства и в предизборния ден. Но като цяло тяхната функция, съществената функция започва в изборния ден и повечето започват своята работа още при откриването на изборния ден в 7 часа. Като те могат да присъстват още при отварянето на изборното помещение, по време на гласуването, което се провежда през деня, както и при отчитането на резултатите, попълването на протокола, могат да дойдат и в зала Бойчо Брънзов, при изчисляването на въвеждането на данните от протокола. Като наблюдатели, които да следят всъщност. Да, да, има това право, просто закона гарантира това право. Тесно. Нещо друго всъщност още, което аз ви връщам от тук, от там, искам още нещо да ви кажете. Защото изборите, да, всички знаем изборния процес. Във времето в изборите протекоха много избори. Много избори, наистина. В различни... Да. През много кратък интервал от време направихме много избори, много различни избори. Дано да има, както казах, висока избирателна активност, защото местната власт е от решаващо значение, поне за града ни. И колегите от Общинската избирателна комисия провеждат много добре обучения. Ако имат някакви въпроси, могат да се обърнат към нас. Но като цяло за нас е по-добре да има членове на избирателна, секционна избирателна комисия, които са преминали едно добро обучение. Всички ли комисии са в състав? По села, по градове и прочее? Да, правят се и промени, смисъл промяна на съответен член от секционна избирателна комисия. Има и лица, които се отказват, но веднага се запълва тяхното място по предложение на съответната партия или коалиция. Което всъщност трябва да представлява. Да. Добре. Нещо друго още? Аз така подавам въпроси, но говорихме за наблюдателите, за представителите, също за членовете на комисиите. Всъщност всички членове получават също копия от протокола. Да, и те имат право на копия от протокола. Протокола в сравнение с другите години, бих казала, е по-лесен, защото няма повече така графи за попълване или пък места, които могат да ги подведат. И мисля, че по-лесно ще се справят този път. Също и с преференциите много е хубаво да внимават, но като цяло нашата молба е преди да попълнат, просто да работят с чернова на протокола. Сега като, извинявам се, относно за черновата, черновата да си попълнят и вече като са готови? Първо да си попълнят черновата и след това да преминят към нанасенето на резултатите на оригиналния протокол, защото просто да не се допуснат някакви грешки. Имаме запитване, примерно, като стана въпрос за преференции, дали могат само с преференция да гласуват. Не, не е недопустимо. Просто трябва да направят своя избор за
кмет или общински съветник, но само с преференция няма как да се гласува. Трябва първо да се отбележи съответната партия, да, или коалиция, да, и след това, за да може всъщност да знаете къде е вода. Ние говорим, повече внимание обърнахме на машинното гласуване, но нека да поговорим и за хартиеното, когато трябва да се гласува за кмет и общински, две бюлетини различни, трябва да кажете всъщност, че желаете да гласувате и за кмет, и бюлетина за общински съветници. Да, ако има вече кмет на кместо, и да, и да, гласоподавателя казва какъв вид избор да упражни и съответно подава се една от кочана, се скъса една бюлетина и се подава на гласоподавателя и той вече упражнява вота си. Мисля, че няма да има никаква трудност, защото... Но трябва, можем да гласуваме отделно за кмет и да не пожелаем да гласуваме. Да, всъщност да, може, да, и да кажем, че искаме да направим и двата избора. Да, просто съответният гласоподавател трябва да каже кой избор иска да упражни на член от избирателната Докато комисия. Докато обмислят дали да гласуват за общински, кой, как, имат възможност да упражнят или не, в зависимост от тяхното желание. Да. Всъщност това е още в самото начало. Когато влязат в... Да, и на машината всъщност, да, там е упоменато, а да, тук е, трябва да кажа, за да може... Те сами устно трябва да заявят това нещо. Всъщност гласуват... Бюлетините отново се сгъват. Сгъват се, подпечатват. Слагат, да, два печата и се слага и се пуска в урната. За кмет и за общински съветници в една урна ли се пуска всичко? За хартиено. Да, хартиено. Да, хартиено. Вече машинното в една отделна урна, другите избори в отделно урна, хартиените. И след приключване... След приключване, хубаво е първо, ако има машина, да се преброят бюлетините от машината и отваря се урната с хартиените бюлетини. Те се разпределят по партии или по съответния кандидат и след това се преминава коя бюлетина е недействителна или невалидна. И след това започва същинската... Да, нанася се първо в черновата и след това в оригиналния протокол. Като в самото в начало секционните избирателни комисии тръгват първо да попълват протокол, т.е. кои са присъстващите, това не е добре, защото някои примерно си тръгват и така нататък. Имам предвид за имената за, да, присъстващите в секционната избирателна комисия. Да, тук скоба веднага отварям, вие сама казахте, тръгват си. По време на преброяването? Има и такива случаи, които примерно не искат да останат докъсно и си тръгват. Но всъщност, когато името е там и е записано, не трябва ли да бъде изрично упоменато, че той трябва да остане и да си... Да, но на практика се срещат различни случаи. Разбирате ли? Практиката, да, говори. Те в крайна сметка са в изборния ден, са длъжностни лица, по смисъла на наказателния кодекс, носят отговорност. Просто не трябва да забравя този факт. Хубаво е да обърнем внимание на това, да, защото надявам се да няма този момент. Да. Но... Просто трябва да го помня това нещо, за да протича един изборен ден нормално. Защото в една голяма избирателна секция може да се проточи всъщност. Да, да, и това просто поражда много голямо напрежение. Да. Можем ли да кажем, че всъщност колко е важно първото, че да се гледа изключително сериозно, когато пристъпваш като член и въобще в избирателна комисия, колко е важно това да се отнесеш с изключителна сериозност
към тази си да. Функция и като представител, и като член, за да не се случват това. Защото ако си тръгне и е записано името му, като да, да. Какво се случва? Ами, просто ние отчитаме протокола. Това не е нещо съществено, но и заради това апела ми е към партиите, коалициите, просто да намират по-сериозни, по-читави хора, а не чисто само формално да има едно лице, което да е в състава на секционната избирателна комисия. За важността на всеки един представител, член на да. Комисията, колко е важно, за да може всичко да мине добре и да завърши както трябва в този изборен ден. Добре, какво можем още да кажем на нашите зрители? Къде, ако ни гледат сега членове на избирателни, предстоящите членове, председатели, застъпници, какво трябва да обърнем към тях внимание и да ги посъветваме и да им кажем? Ами, първо, наистина, ако имат възможност да отидат на обученията, които се правят в момента, дори и да няма тази възможност, просто към книжата, към изборните книжа, които общинската администрация ще им даде, фигурират методическите указания. Хубаво е да си прочитат тези методически указания. Освен тези методически указания, ние сме изготвили чек-листи, на които просто трябва да обърнат стъпка по стъпка да внимават какво трябва да се направи и мисля, че по този начин безпроблемно ще се ориентират. Всъщност, тези материали кога им биват предоставени? Тези материали, изборните книжа, се раздават в събота от Общинската избирателна комисия. Тогава и пристигат и машините. Така... С методиката всъщност имам предвид, кога могат да, освен обученията, ако не е преминало обучение, може да се запознае с методиката. При получаването на тези изборни книжа, те могат да си разгледат и методическите указания. Било и той в самия изборен ден, просто да си ги четат. Не е проблем, могат много бързо да се ориентират в даден създадел се казус. Имате ли ветерани, така да ги наречем, в изборите като председатели? Хора, които са изключително активни да, във всички да. Избори. Много са активни, много добре се справят с протоколите, но като имена просто не искам да ги спомена, защото те са представители на съответна политическа, да не се политизират нещата. Наистина имаме така много опитни членове на избирателна комисия, които перфектно се справят с функциите си като член на избирателна комисия, от състава на избирателната комисия. Чудесно, значи очакваме едни избори с висока активност и с добра организация. Да, и с правилни попълнени протоколи. Ами пожелаваме ви го на на Общинската избирателна комисия да направите още една прекрасен резултат като община, която държи всъщност първото място. А на нашите зрители искаме да кажем, че всъщност колко е важно да упражним правото си на глас винаги, когато ни се дава тази възможност. Сега ни предстоят местни избори и нека всеки отдели малко от времето в неделя на 29 октомври и гласува така както желае. Този епизод всъщност на предаването и тази тема беше от изключително важност за всички. Нашия продуцент на предаването искаше да разговаряме по този въпрос, тъй като е хубаво да кажем колко е важна ролята на тези хора, които от сутринта до сутринта на другия ден всъщност се занимават с това да изберем нашия кмет, общински съветници и хората, които ще ни управляват в следващите 4 години. За мен беше удоволствие. Аз съм Росица Янгьозова. От мен довиждане и до нови срещи.